не намерих, незнайната принцеса с усмивка засияла. Пепеляшка съм, но ето, към обувчицата ще посегна. На крачето ми веднага, тя и точно ще прилегне. Аплодисменти, чудесни сте! Чудесни! Поклон! Чудесни сте! Заповядайте на вашите места. Я сега да видим, има ли други? Аз съм спящата принцеса. Умдясна ми да спя. Кога най-после ще пристигне чакания принц мечта? Ние го чакаме още. Пръв, но защо съм аз такъв? За това, че пръв полетнат в огъня да те спася, че за теб ледът пролазих, че за теб пролива кръв. Ето за това съм принц, но и съм приятел пръв. Чудесни сте! Чудесни! А я да видим, имаме ли други принцове и принцеси? Ела, заповядай. Аз пък съм принцеса Бел. Красива съм като модел. Чудовището аз се влюбих, но съвестта си нищо не загубих. Я да видим къде е твоя принц. Красавице, принцесо Бел, ти върна моето лице, червена роза в ръце, благодарячо сърце. Заповядайте на вашите места. Я да видим това. Дали не е паличка? Аз съм маличка царица, златокоса хубавице, сред цветята аз живея, но лаленце се люлея. Палечка е моето име, хайде принце, погледни ме. Аз съм принц, да елфите на цветята. Паличка, подай ръка, да полетнем ние нагоре, чак до слънчевите двори. От далечна страна, зла вещица ме омъжоса, но да оставим това на страна и да преминем към въпроса. Коя принцеса се завлюби? План за Бог противен и голям. Я да видим коя е твоята принцеса. Ти грозен си, в сърцето ти е златно, нека моята цялка Наталия, ще дали ръката долу? Принцеса прекрасна, зла вещица ме тук затвори, хубава, висока и ужасна. Рапунцел, косата своя ти спусни, поне аз ще се кача, смела и храбра бъди, тук съм за да те спася. Славна вълшебна пътува навред, вълшебно килимче летя, красива девойка Ясмина Зуба, моята принцеса е чия. Принцеса Ясмина съм аз, далеч пристигам в този час. На летящото килимче, лик ще отлети, мои любими Аладин. Ага, с помагал, вижте, ако правите.